Уважаеми дами и господа, знаете, неофициално регистрирани и регистрирани офиси, спрямо пък мнението, спрямо да ви се похваля какъв ресторан ще правя, може би в София, може би извън София, японско, според флаурата на Черно море, реките, язовири, езера, българско суша. Bulgarian суша плюс компютърна игра, естествено, хапки. Това, което мога да кажа, естествено, спрямо края на българската азбука. Я, дец, не крадец, е достатъчно, какво мога да кажа за българските риби. И продължението. Началото е българската флаура, спрямо за първото и второто, естествено, и голямия мастодонт, октопода и разките от големите риби, които ги няма на нашето Черно море. Но естествено, много внимавам с нещо, което се нарича мой живот, да не се случи да стана първият разстрелян бъдещ ресторантьор за наследството. Защо? Защото било доста неудобно за тези, които имали достъп до една информация, която е спорна, но остава легенда, че някои са роднини на Раковски, на Караджата, на Левски, на Ботев, на Яна, една българка и продължението. Но мога да ви кажа едно нещо. Не се предавайте спрямо личната карта, но ще кажа още едно нещо. Такса сграда спрямо проверена инсталация на едно жилище, при изключване и неизключване на системата, се хващат тези, които все ремонти се някой им пречел, че било неудобно колко са били алчни. Но информацията ли за мен се отнася абсолютно всичко. Това, което мога да кажа, но дали има такъв проблем, дали няма такъв проблем, спрямо профилактика, не профилактика, най-опасното са българските спагети 27-ма членка на Европейския съюз по договори. Бивши, настоящи и бъдещи. Това, което мога ви кажа, но ще ви кажа още едно нещо. Все още не съм в очите на някакви хора престъпник. Да ви кажа защо? Сложно е. Относно, за мен ти си престъпник, защото аз съм висш или настоящ някъде, с някакъв чин, най-високо до най-низко, бих казал браво. Това е за пример за подражание такъв човек. Да. Но спрямо нещо, което аз знам какво ще кажете спрямо горе, то не се използва за такова предназначение. Това, което мога да ви кажа. Да. А спрямо рекламната част на някои хора, които говорят за сателита горе, че за това го използват и космически станции, би казал следното нещо. Ако е общо, спрямо база информация да е сигурно, аз нямам информация, но аз избягвам да гледам следното нещо. Препоръка на всички хора от неврологията до пора на шизофрения, ако имате такъв проблем, сама самичка, с диагноза, без диагноза, спрямо думите, гаранта ви е електромера, топлофикация, ВЕКАТО, спрямо, винаги проверявайте антените и приемниците, спрямо телекомуникационните оператори и разликата и отговорите. Но ако се зачестява, нормално да се оплаквате на 112. Това, което мога да кажа, по този знамето, защо ли? Еми, аз като си плащам таксата и ме мома глобят. Част от някаква глоба. Всичко добро. Това, което мога ви кажа, но от 2016-та все още е фланга и издържа правилно. Но ще кажа още едно нещо. Спрямо насочването, спрямо проблема, спрямо телефона, не се пресняйте. Аз съм един от хората с производство на iPhone от Южна Корея с продължението, но те, които казват, той он я дал идея, няма ми номера спрямо кой как се оплаквал. Просто ме е студено, затова така правя и си мия ръцете за хигиена, но не това, което си мислите.
Но има и друг тип. С това, но това не го отричам. Ще кажа още едно нещо. Това, че съм го направил така, малко неудобно, мозъка, кислорода, дишането, дали си пушач, не си пушач, трябва малко и въздух. Защо ли? Спрямо, че всеки има право на мнение, не са знае отговора, къде ти електромен, кой ред на каква височина, спрямо бум, бум, бум. Какво да ви кажа, плитеница спрямо кое? Но относно продължението за бейсбола, смях се за нещо, което ми беше неудобно. Сега ви ли го виждате това? Еми не от мене това нещо, просто истината е, че майката природа въздуха не се знае с продължението. Но за моя iPhone ще ви кажа как Лъчо беше нацелен в центъра, малко по-късно изгърме и софтуер и хардуера. Даже и там, където съм дадения квартал в София, няма го спомням кой е квартала, същото ми се случи. Това, което мога ви кажа, просто така. Но естествено, на някои хора, които са на хаоството си спрямо оцеленето, да се прекрият следите, бих казал следното нещо. Язък за труда на някои хора, няма спомням имена, спрямо Столична община, че всички след Коледа сме били престъпници. Защо ли? Не знам за инспекторите как, дали са проверявали да не им се случи също спрямо такса сграда, спрямо столичните инспектори, спрямо търговските вериги. Както и дрехте най-вече в търговската част. А пък за прах, за пране, да не ви обяснявам с продължението. Не знам какво е военното, но военното тук няма такова нещо, което си мислиш от хората не иска да слушат бедността на изказванията. Спрямо акаунтите, че всички сте били босове, толкова ниско паднахте под един ваучер за една такса, че ми беше неудобно. За 10 надбавки.